Не, той да не. А, брат! Всяко имам снайпер, човек, до там са всички. Казвам ти, ако има снайпер, до там са всички. Какво ще правиш? Зарежда! Как си? О, мах! Какво правиш? Брат! Какво? Брат! Какво? Но откъде на къде, бе? Не, аз ще бъда с... автомат. Майна за тя! Аз съм хак. Взимам си това оръжие. И започвам да ги къртя. От къде на къде, бе? От къде на къде, бе? Еве, защо само мене гледа, само стреля? Абе, остави, ма! Абе, аре, бе, защо само мене? Зенторното, което е обградено от куки и което е много хубаво. Аре бе! Ябълка. Значи, аз бях ги спуснал, не знам. Не, аз бях ги спуснал, когато се прибрах, не знам. Значи, къде да знам? Не. Хеликоптер, но ма да.
Един долу. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. You know, I think about it every night and day. Aye. Сейчас мы только... Morse Mutual. We're here to help. Okay. А защо му толкова малко пари, бе? А защо му толкова малко пари, бе? А, добре, те са другите в банката. Усетят се. Хапки. Да, добре. Главно полека.